Португалия, дясно крило, Хиро! И какво става, хора? Аз съм Исака и в днешното видео ще вземем може би едно от най-добрите десни крила в играта. Така че нека да започваме. Като в моя отбор вече нещата се подреждат, но когато вземем това дясно крило ще играем с Сон отляво, Дембеле нападател и дясното крило тука. И това ще е брутално, хора. И може би някои от вас са се досетили кой ще бъде това. И хора, това е именно кралят на тривелите Рикардо Куаресма, хора. Просто гледах ревюта, много е добър, въпреки че е с десния крак. Уикфута му се усеща много добре, все едно 5 звезди Уикфут се усеща, така че според мен няма да има проблем. Може би малко стамината бързо ще се уморява, но за това нещо се имат резервите, така че хора, мисля, че това е много добра карта. Има Outside Foot Shot, естествено да прави тривели, Long Shot Taker, което е доста готино, и естествено Finesse Shot трейтове. Като ще има рулетка, въпреки че е с 5 звезди Skill Moves. Но както и да е, нека да го вземем, хора. Дойде време просто да попълним атаката, финалното парче от пъзела, така че нека да го вземем. И сега отваряме пакета и Португалия, дясно крило, Хиро! И това е 121 Рикардо Куаресма, хора. Изключителен футболист, просто нямам абсолютно никакво търпение да го пробвам и да го сложа в отбора си. Като взимаме го и веднага просто го слагаме в отбора. Така. И ще го ранкъпнем, естествено. Ранкъп точките ми малко намаляват, хора, но няма значение, защото след известно време идва новият сезон и пак ще ги попълня, така че пък и ме предстои да вдигам още VS Attack Head to Head Manager Mode, така че мисля, че ще попълним ресурсите и просто тази карта се заслужава да се максне, естествено. И обаче трябва да прехвърлим от някои точките и този някой, хора, може би ще бъде Винисиус Джуниор, понеже вече не го виждам много в отбора да играе. И така, нека да му ги прехвърлим на 3, 2, 1, бам, хора. Винисиус го играх за известно време в моя отбор, след това мина към резервите, но мисля, че беше изключителен футболист, така че просто предаваме щафетата на един брутален футболист. И преди да му дадем скил поинтовете, ще го направим на 30 левел, естествено. И сега вече ще му дадем скил поинтовете. Му даваме скоринг, дриблинг и пасинг. Мисля, че ще е брутален футболист. И нека да видим сега тези статове: 208 пейс, 206 шутинг, 196 пасинг, 224 дриблинг, хора. Това е, мисля, че футболиста с най-много дриблинг в отбора ми, и 145 физика, като има колко финишинг? 142, 242 финишинг. Това е просто брутално. 109 шут пауър. Така, лонгшотовете му са долу-горе добре. Има 218 шорт пасинг, 200 вижън. Също има добри статове за физика и за дриблинг, естествено. Погледнете само тези статове: 232 дриблинг, 232 бол контрол, 100, т.е. 229 agility и 215 reactions, като това се превръща в
един от най-мета футболистите в играта, хора, точно така. А сега да видим дали ще вдигнем овърал. И не, все още няма да вдигнем овърал, хора, но вече се насочваме към тази стъпка. Абонирайте се за канала с камбанката, хора, предстоят уникални видеа, като имам още около 80 000 шарда да пръсна, така че просто за да не пропуснете няколко тези видеа, се абонирайте с камбанката. И нека сега да вкараме Рикардо Куаресма, хора, в този невероятен отбор просто, който сглобяваме. И най-после за head to head ще играем с Сон, естествено. И просто, хора, това ни попълва много добре отбора. Доволен съм, естествено. Като тук ще сложим на първа линия така тези по-важните футболисти. И просто наистина това е уникална атака според мен, хора. Просто отбора доста добре се движи напред. Ще вземем със сигурност един защитник и ляв бек най-вероятно. Така че просто много интересни неща предстоят в канала. Но нека сега да пробваме тези футболисти на head to head, като Рикардо Куаресма ще е много важно да го пробвам на head to head, хора. Мисля, че ще е брилянтно попадение, така че ще е интересно да видя уикфута му дали наистина е толкова добър, защото все пак едно нещо трябва да се пробва, за да се разбере дали наистина е така. Така и започваме първият ни матч, в който нека да видим отбора на пичагата. Това е нашия отбор, естествено, и има Раул, Ръш, Недвед, Кобърси, има доста така стабилно отборче, така че трябва да се стегнем, хора, и да го бием този пичага. Ще ми е много интересно да видим как Рикардо Куаресма се движи. И окей, взеха ми топката, но това е Марсело, хора. И Валверде трябва да тичка, понеже Недвед е срещу него. Така, пасче Джерард към Дембеле. Малко тежчак пас, но отиваме към Рикардо Куаресма, хора. Движи се просто уникално, няма да ви лъжа. И тук имаме фал, естествено. Пичагата ни се бори, но няма да стрелям, а ще подам към Куаресма, който ще навлезе навътре. И обаче Марсело отнема. Пирло с топката. Пас към Валверде. И това просто беше много слаб удар, хора. Не знам по каква причина. Но този опонент изглежда добър, така че трябва да се стегна малко. Валверде се връща. Пирло с булет пас. Тук закъснях малко, но хора, просто този пичага пресира много. Трябва повече пасове тук, няма да стане така. Валверде, Джерард, Ялдъс, Джерард, Дембеле към Куаресма. Ще подадем извеждащ пас към Ялдъс и това е 1-0. Мисля, че е асистенция за Рикардо Куаресма, хора. Но много ми харесва как дриблира просто. Свободно все едно има трикстър, така се усеща. А това е доста добре за моя отбор и да, това е фаул. Но ни даде авантаж сигурно. И не, хора, тук аз сам се прецаках. И между другото ще имаме в FC27 интересни неща, като ще може да сменяме тактиката на игра. Ще имаме ултра атак, ултра дефенс и също ще може да сменяме формациите по време на матча. Това ще е доста яко, така че ще бъде доста интересно да ги пробваме тези неща, дали ще работят, как ще работят, и се надявам да е готино. И вау, тук отнехме топката и той си я отне сам, това не ми харесва. Пирло към Куаресма, към Ялдъс, Дембеле,
Добре, добре. И окей, топката е в нас. Така, тук пускаме пасчета и вау, Кинг не взе топката доста солидно. Тук трябва да бягаме назад, добре. Пасче към Юренте. Пирло към Куаресма, хора. Рикардо. Куаресма. И какво попадение само, хора. Погледнете, затова съм го взел. Рикардо Куаресма с невероятна финеска с уикфута, хора. Ей, това е просто. Това е уникално попълнение, просто много е добър. От това, което показва, пък и ревютата, които съм гледал, просто е уникален футболист, така че много се радвам да го имам в отбора си, хора. Пък и случайно, ако вземем някакво попълнение на дясното крило, той може да отиде ляво крило, така че сме много свободни в това отношение. Дембеле сега и вау, какво спасяване на Куртуа само. Може би този пичага го държи само Куртуа в матча. И окей, добре, тук ще направим баланс, понеже вече сме спечелили матча малко или много. Ялдъс. Нека да видим Кенан. И това е 3-0 и абсолютен разгром над пичагата, хора. Просто това е, усещам как отбора се подобрява с известно време, като взимаме нови попълнения. Мисля си, че всеки един футболист се справя на доста добро ниво за сега. Куаресма, тук ще се обърнем. Пасчета, Пиро, Ялдъс с пауършот и това малко пресилихме. Но както и да е, матча е спечелен 3-0. Наистина съм много доволен от Рикардо Куаресма, хора. Според мен следващия евент ще е доста интересен. Във вторник ще имаме най-вероятно стрим за от EA Sports, в който ще ни показват евента. И ще е доста интересно да ни покажат реално какво ще се случва там. И затова сега ще се запазя шардовете, поне до тогава, да видим дали няма да изкочи някой по-добър футболист просто, хора. Примерно Филип Лам бих искал да го взема, защото може да играе и ляв бек, и десен бек, и CDM даже, което е бонус. А Десаи също е един от най-добрите защитници, така че ще реша какво ще правя, хора. Но все пак, може би за сега това ще е плана. Ще видим дали ще се промена мнението. Но нека да се съсредоточим върху този матч. Като окей, Куаресма. Атакуваме. Сега вече в дефенс. Но много бързо ни проби халфовата линия този пичага. Така, Сон, Дембеле, Куаресма ще тръгне. Но не, тук не се получи. Окей, топката остава в нас. Това е много хубаво. Хилмин Сон. Обръщаме се и тук ни отнеха топката. Джерард. И какво разсичащо подаване, хора, само. Ето затова Стивън Джерард е толкова уникален футболист. Тук подаваме към Валверде. И това трябваше да е фаул според мене. Дембеле, Осман. Но пичагата се е групирал в защита много солидно. И тук трябва да връщаме. Това не знам как отида при него, но Бремер отнема. Това е добре. Пасче към Дембеле. Хилмин Сон. Тук става тежичко. Джерард, Бремер.
Така, Куаресма. Печата доста добре държи дефанзивната линия. Но Валверде тук разсичаме. Не, хора, това беше за Джерард. Това е скандално. Сон. Напредваме. Но пичагата много солидно се държи защитниците, хора. Тук Валверде трябва да го настигне, нали? Окей. Добре, Валверде е много солиден наистина. Пирло. Малко почна да лагва вече. И окей, първото по време 0-0. Просто този опонент е малко по-тежичък. Продължаваме естествено. Тук трябва да опитаме да спечелим. Куаресма, хора. Куаресма показва добра скорост. И тук ни отнемат. Това не ми харесва. Бремер към Якобо Рамон. Маркос Юренте. Тук трябва да изнесем. Ялдъс към Сон. Пичагата пресира добре. Така, Ялдъс. Но не, тук трябва да връщаме отново, хора. Валверде, Бремер. Тук Родриго. И ни вкара. Ей, това е. Въпреки че има трагичен отбор. Много трагичен отбор. Просто пичагата е като Арсенал. Пълен смешник, седи само в защита. И просто играе харамбол. При положение, че ми лагва, това е доста мишкарско. И ако сега имаше Ultra Attack Mode в FC Mobile, щях да го пусна естествено. И просто телефона вече загря, така че може би на видео, когато правя ревю на футболист, трябва да играя само един матч на Head to Head, защото след това просто почва брутално да ми лагва и нищо не мога да направя, специално докато съм все още с този телефон. Пък вече има вероятно скоро да се взема нов телефон, така че ще видим и с него как ще станат нещата. Но сега Сон, Хюмин Сон с финеска и това ще е за него фал! Това е за него фал! Тук нещата стават все по-скандални. И то наистина върви на картинки вече. Не бе, хора, погледнете, бе, това наистина нормално ли е? Аз не мога да играя. В момента Сон, пас към Османчо, Дембеле и отново блокиран удар. Този мач заслужава да го спечеля. Заслужава да го спечеля, защото ми лагваше и пак атакувах. То просто печалята като стои в защита и ми лагва. Да мине една секунда, правя финта закъснява и ми отнема топката, няма какво да направим. И вкара един много тъп гол, който просто не знам. 100% пас accuracy, хора, това е нещо невиждано от скоро време за мене. И е скандално също какъв слабак загубихме. Защото е просто мишка, играеше с 11 човека в защита и прави само контратаки. Това е мишкарство, хора. Това не е никакъв геймплей. Това си е мишкарство. Но все пак като лагва така, нека все пак да пуснем малко VS Attack. Там по-сериозно ще се пробва футболиста. Пък и на VS Attack не лагва толкова сякаш, така че ще е по-добре. И трябва вече да ми даде по-добри шансове, защото естествено имам по-добър футболист. Апгрейднах, т.е. от VS Attack махнах Сон, плюс 2 overall, 126, така че трябва да даде по-добри шансове. Няма друг избор просто. И пичагата е интересен, но мисля, че ще го бия.
Така, започваме с Ялмъс. Той ще подаде към Осман и погледнете тук колко хубаво върви. Явно това не е толкова от телефона, е по-скоро от самият head-to-head, защото на VS так не ми лагва така. Ялмъс. Дембеле. И да, бе хора, да, Донарума направо. Такива положения просто в реалния живот няма шанс вратаря да ги спаси. Трябва да направят малко по-реалистична играта, хора. Погледнете просто, това е нереално спасяване. В реалния живот няма как да стане такова нещо. Просто имаше проблем, когато вратарите много малко вардиха. Сега твърде много вардят, хора. Сега в момента твърде много вардят. Ялмъс. Сега просто твърде много вардят и пас на Тривела. Това е сигничъра на Рикардо Куаресма. Тривелата. Пирло с пасче. И окей. Пасче и това ще е 11 на 11. Добре, първия матч поне не загубихме. Просто чуя се какъв отбор трябва да направя, за да почна да печеля на VS Attack. Трябва да е 127, поне за да имам някакъв шанс. Понеже ми дават само 127, 129 overall опоненти. И да, тук ще е пак някакъв 126 или 127, защото има по-добри шансове от моите. Което не е готино. И наистина ще се надявам за FC27 Mobile да направят добри промени, които наистина да се усещат, хора. Които наистина да се усещат и да са промени към добро. Но мисля, че ще направят някои промени. Това с да можеш да променяш формациите ще е готино. Също ако направят това да си добавяте плейстайлове, които вие си харесате на вашите футболисти, ще е готино. Но сега трябва да се съсредоточа, понеже нямам намерение да губя на VS Attack. Въпреки че не е важен мод за мене. Дембеле. И да, то си беше ясно, че от тук няма да вкарам. Просто Куаресма и това е Тривелата, хора. Това е кралят на Тривелата с финеска. И то с уикфута, нека да подчертаем. Цак. Опа, добре хора, това е уникален футболист, наистина казвам ви. Ако ви трябва ляво или дясно крило, взимайте го. Еднакво добър е и за двете позиции, така че ще ви дам съвет, ако имате 20 000 шарда и ви трябва ляво или дясно крило, просто даже не се чудете, взимайте го. Гледал съм и ревюта, може и ви да гледате ревюта, но просто е уникален, според мене. И просто играем срещу 126 оверал над отбор и имаме по-лоши шансове и няма как да спечелим този матч, то си беше ясно. Но поне се опитах, пропуснал съм само 2 шанса. Да, той като има 9 добри шанса, аз имам само 7. То се е ясно, че ще вкара повече голове. Но това не ме интересува, затова продължаваме все още на VS Attack. Трябва да поразцъка отборчето. Сега ще имам още по-голяма мотивация да играя off камера, head to head най-вече. И най-вече, ако не ми лагва, това ще е много солиден отбор за солиден пуш в FC Champion.
И опонента има интересно отборче, но се надявам да го бия. Не видях между другото дали е 126 оверал или колко е оверал. Но също на VS Attack е много важно да си вкарате първото положение. Ето това е, хора, ето това е тривела. Това беше първата тривела на видео от Рикардо Куаресма. Но ако не си вкарате първия гол, ще ви е много по-трудно, според мене. И между другото се чува дали за VS Attack специално да не сложа на върха на атаката Сон, понеже финеските са по-добър плейстайл за VS Attack. Значи сега, за VS Attack най-добрият плейстайл според мен си е финес. Обаче за head to head е Трикстър и може би ще сложа Сон за VS Attack вместо Дембеле, понеже ми трябват финески. В VS Attack няма толкова надлъгване, има повече шутове и мисля, че това ще ми е от помощ. Даже ми пише Poor Internet Connection, това е скандално, въпреки че интернета ми е толкова силен, че даже дори да изляза от къщата, на улицата чак ми фаща интернет, пък камо ли вкъщи да има Poor Internet Connection в кавички. Просто играта прави някакви гафове и може би просто телефона е малко устарял, така че мисля, че скоро ще имам нов телефон. Може би ще си взема за празниците, но не е гарантирано. Ако този продължи да работи добре и не лагва толкова, може и да почака телефона, но ако вървят така нещата и за празниците има някой намален телефон, който е стабилен телефон на намаление, може да се взема. Но хора, ако може да ми предложите в коментарите някакви добри телефони, аз мисля си, че вече съм си набелязал какъв искам, но все пак искам да чуя и вашето мнение. Дали сте доволни от някой телефон. Понеже по принцип съм голям фен на Samsung и сега съм с Samsung. Обаче може и да има някои по-добри опции за по-добра цена, така че ще искам да чуя и вашето мнение по този въпрос. И между другото може да пишете в коментарите кой ви е любимия плейстайл. Това ще е интересно да го разбера, понеже аз много пъти съм ви казал, на мен е Трикстър. И между другото имаше един лик от EA Sports, че то беше ясно, че нямаше да стане, обаче че картата на Кукурея ще има дефлектор плюс, понеже ако сте гледали европейското, знаете, че срещу Германия Кукурея удари ръка и спаси изстрел. Срещу Германия германците отправиха изстрел към вратата и Кукурея го блокира с ръка и заради това имаше някакви базици, че ще сложат на Кукурея дефлектор плюс. Но това естествено си бяха само базици. И така, хора, малко се загуби връзката, но се надявам вече да се чуваме, всичко да е наред. И продължаваме към следващия матч. Надявам се да ни даде не чак толкова силен опонент. И окей, даде ни по-слаб опонент от нас, това е добре. Понеже когато имам по-малко шансове, има 70% шанса да загубя, така че и също сложих Сон като нападател, понеже за VS Attack така може би ще е по-добре. Куаресма от ляво с брилянтно падение между другото. Тук Валверде нещо, Ялмъс и спасяване Сон. Но и на VS Attack лагва, това не ми харесва. Но значи телефона съм го използвал за не повече от 30 минути, вече е прегрял, хора, това е много скандално.
преди време сякаш не беше така. Но не знам дали е нормално за телефон на 2 години и половина и то Samsung от mid-range телефоните да почне да загрява бързо. И на всичкото отгоре изчистих паметта, така че освободих около 70 гигабайта памет, така че би трябвало да върви още по-гладко и да не загрява, но не знам хора, явно с скрин рекординга доста се затормозява телефона и мисля, че ще оправим това нещо съвсем скоро, но по-скоро вече следващия месец ще се заема с този проблем, понеже сега реално няма как да стане, но мисля, че ще го оправим и ако добре върви, когато оправим това нещо с записването на видеята, ако добре върви, може и да не си взимам нов телефон, но това всичко зависи дали ще се оправи качеството на геймплея. И хора, между другото, планирам да направя видео, в което да кача предикшените си за Висшата лига сезон 26-27, така че ако ви е интересно за това видео, може да праснете също палеца нагоре. И между другото хора, чудя се дали да не си направя канал също, в който да говоря за футбола по принцип. Това е нещо, което съм мислил. Ще видим дали ще се реализира, но може би няма да е в скоро време, близките няколко месеца, но ще видим дали ще се осъществи тази мисъл. Може да пишете в коментарите дали ще ви е интересно да гледате футболен контент. То естествено може би ще е друг канал и този канал също ще качвам редовно. Това не го забравяйте, казвам ви, този канал се опитвам да го развивам и наистина се надявам доста добре да се развиват нещата. Но също допълнително футболен канал си мисля да си направя, така че пишете в коментарите дали ще ви бъде интересно да гледате футболен контент, освен играта, нали, FC Mobile. Като ако някой от вас се занимава с това да гледа повече футбол, може да пишете в коментарите вашите предикшъни за това кой ще стане шампион в топ първенствата. И също за кой отбор сте, за кой отбор подкрепяте. Това ще ми е много интересно да разбера. И между другото този матч го загубихме, но просто какво да ви кажа, вие са так си е вие са так, тотална помия. И то проблема е, че просто преди VS беше по-забавно, сякаш. Сега не ми се занимава изобщо, признавам се. Понеже има страшно много pay to winnerчета, хора с по-високи оварали. И ако ти се падне някой 129 оварал, мислимо. Тук нещо лагна. Окей, добре. Quaresma. Тук не, хора, ще спираме с геймплея. Това ще мисля, че ще е последния матч, понеже щом на VS так лагва, тук вече положението е сериозно. Естествено този матч ще бъде най-вероятно спечелен. Понеже опонента не е толкова добър. И между другото, много съм доволен от Джерард и Пирло. Това е
доста интересно дуо халфове. Мисля, че за сега халфовата линия е приключена. Като и Алдъс мисля, че играе достатъчно добре. Така, тук Куаресма, не се справихме много добре с Куаресма. Сон, добре. Също хора, може да пишете в коментарите дали някой от вас играе FC26 на конзола. Също ще им бъде интересно да разбера. Понеже аз играя, не съм много постоянен там, но играя понякога. Долу-горе е готина играта според мене. И там има някои проблеми, но по-готино е сякаш. По-добре измислено от FC Mobile. Специално някои аспекти, не всички, но някои. И хора, това ще бъде за днешното видео. Ако ви е харесало, може да праснете палеца нагоре. Също абонирайте се за канала, хора. Целта до края на годината ще е 1000 абоната, така че ще ви бъда изключително много благодарен, ако се абонирате. А от мен, чао!